Добър ден! Добре дошли на всички в днешния вебинар. Това е всъщност трети от поредица вебинари на AgroHub.bg, които се предоставят от ОНДО по проект AgroDigi Rice. Като така, ако не сте били в предходните два вебинара, в имейла, с който ще предоставим запис на този вебинар, ще имате възможност да гледате и тях. Аз се казвам Светла Маркова, менеджер партньорства съм в ОНДО. Радвам се, че ще бъда администратор на днешния вебинар. Така малко по-късно ще представя и нашия лектор в днешния вебинар. Така бих искала само да кажа няколко думи за проекта AgroDigi Rice, по който успяваме да реализираме напълно, така да представим напълно безплатно този вебинар. Проектът AgroDigi Rice така вече тече втора година. Това е проект на AgroHub.bg, част от който е и ОНДО. Като този проект така има за цел да позволи на земеделци в така, цялата страна да ползват услуги тестване преди инвестиране, като се запознаят с различни технологии за прецизно земеделие, една от които е ОНДО. Също така имат възможност да получат и финансови консултации, правни, различен вид подкрепа при желание да инвестират в такива технологии. Като част от този проект, ОНДО, заедно с още две технологични компании, оборудва общо 15 демоточки, като три от тези, така само ще покажа всъщност до тук демоточките, които така се изграждат или вече са изградени. 15 демоточки из цялата страна, като така повече са съсредоточени в района на Южна България, но ще има и в района на Варна, може би към края на тази година, като това са 3 научни центъра и 12 земеделски демоточки, в които различните технологии, които се предоставят от ОНДО и от технологичните компании Бивайн и Технологика, могат да бъдат разгледани, може да така се пробва, да получите пълна демонстрация, има демо дни, така че ви призоваваме при възможност да така, участвате в някои от събитията, които се провеждат в тези демоточки. Съвсем наскоро предстои всъщност и откриването на пета поредна демоточка в Виник Славянци, близо до Сунгурларе, също това е в четвъртък, така че ако имате възможност да присъствате на откриването, така ви каним да се регистрирате на сайта на AgroHub и да присъствате на демотуровете, на така, различните консултации, които там ще бъдат предоставени. Въобще ще е интересно събитие и ви каним да участвате. Така, преминавам към лектора в този вебинар, Свилен Младенов, главен агроном в ОНДО. Както виждам в присъстващите, че има и клиенти на ОНДО, които вече са се възползвали от неговите експертни услуги. Така че надявам се и тази сесия да е така интересна за вас, да провокира въпроси, като ще се радваме най-активният участник в сесията ни с въпроси и така, отговори да го наградим с така малка поощрителна награда от ОНДО. Така че панела за въпроси и отговори ще бъде в края на вебинара. Предвиждаме този вебинар да отнеме около, може би, 35-40 минути. Ще се радваме и ако след това ни задавате въпроси по мейла или пък ще се оставим контактите, така че бъдете активни. Надяваме се да може да отговорим на всички въпроси. Запис на вебинара ще има утре за всички, които са се регистрирали. И така, Свилене, давам ти думата. Ако има текущо въпроси, може да ги задавате в чата, в Zoom.
Просто накрая Свилен ще ги изчетем и Свилен ще отговори на тези, а, на които е възможно. Ако има някакви по-детайлни, може да се отговори по имейл след това. Благодаря, Свилене, Светле. чуваме се, да. Здравейте! За тези, за които не се познаваме, виждам, че има и участници от предните вебинари. Да се представя. Казвам се Свилен Младенов. Работя на позиция агроном в Ondo Solutions. В рамките на днескашния вебинар бих искал да споделя информация по отношение на това как бихме могли да повишим добива си при отглеждане на ягодоплодни култури, използвайки автоматизиране на процесите на напояване и прецизното равнасяне. В България най-голяма част от отглежданите ягодоплодни култури се състои от малини, ягоди и напоследък все повече площи заемат и боровинките. Разбира се, за да получим максимален добив от отглежданите ягодоплодни култури, трябва да се стремим всички фактори и компоненти на добива да ги поддържаме в своя оптимум. Но тъй като в предните вебинари съм дал значителна информация по отношение на факторите на добива, сега мисля да пропусна това нещо с цел да не отегчавам участници от предните вебинари тук, но е важно да спомена и ще акцентирам върху два основни момента при отглеждането на ягодоплодни култури. Първият момент той произлиза от това, че ягодоплодните култури са с плитка коренова система, което води до по-трудно поддържане на оптималния въздушно-воден режим, тъй като коренът се намира в повърхностния почвен слой. Тук, за да можем да се справим с това предизвикателство, е необходимо да имаме добре изградена поливна система и тъй като в много от случаите, когато имаме технологии, които изискват ежедневно няколко поливки, е добре, ако системата поливната е надградена и с някакъв вид автоматизация. Другият съществен момент, за който трябва да споменем при ягодоплодните култури, е, че това са всъщност култури, при които реакцията на почвата е от изключително голямо значение. И когато тя не е в своя оптимум, когато тя не е подходяща съобразно изискванията на растенията, силно влияе върху количеството и също така и върху качеството на добива, спрямо редица други култури. Когато избираме почви, когато избираме площи на практика в България, когато се избира обаче площи, където се стартира такъв тип производство и отглеждане на ягодоплодни култури, за съжаление трябва да кажа, че не се съобразяваме с техните изисквания по отношение на климата и на почвата. Това е по-скоро на второ място. Редица други обективни и субективни фактори определят къде да отглеждаме и да стартираме такъв тип производства. Както казах, те може и да са субективни от това къде фермера и разполага с земя или къде наблизо има пазар и т.н. Но всъщност в повечето случаи те са на второ място и е добре да имаме инструменти, с които в последствие да обираме, ако мога да кажа така, негативите от тези първоначално взети грешни решения, ако мога така да се изразя. Може би, всъщност най-пластичната култура по отношение както и на климатични, така и на почвени изисквания е малината. Идеална реакция на почвата за нейното отглеждане е 6. Като по принцип най-добри резултати тя дава, когато се отглежда в планински или полупланински райони, но също така е възможно и нейното отглеждане при полски условия, както и оранжерийно. Важно е да отбележа тук обаче, че живота на самата култура в нейния икономически смисъл при отглеждане в полски условия или оранжерийно силно намалява до около 6-7 години.
Докато, разбира се, когато се отглежда в полупланински или планински региони, съобразно така нейните така, изисквания за по-хладен климат, по-ниски средногодишни температури, тогава живота на насъжденията е значително по-голям, по-дълъг. 10-11 години, според така зависимост от сортовете, може да плодува това насъждение. Спецификата по отношение на напояването при малините, когато използваме капково напояване, зависят в значителна степен от технологията на отглеждане. Напоследък в България все повече така, навлиза отглеждането на малини върху повдигната леха или върху тир. Там особеното е, че често при изграждането на тировете се получава подметка между долния почвен слой и тира, който последствие, когато ползваме капково напояване, не позволява водата да навлиза в по-голяма дълбочина в почвата, обуславя нейното разливане в страни на реда, което от своя страна изисква по-чести поливки, особено когато с напредване на сезона растенията достигнат своя оптимален хабитус, т.е. оптималната си способност да транспирират вода и когато, разбира се, температурите са значително повишени през лятото. Тогава е необходимо да правим една-две, някои пъти повече поливки, за да задоволим нуждата на културата от вода, да може да обезпечим от вода и от хранителни вещества. Тук е добре, разбира се, ако към такава поливна система сме я надградили с автоматизация, защото ангажимента по чести поливки нали, отнема нашето време, през което ние бихме могли да свършим така, някаква друга работа полезна за нашето стопанство. По отношение на ягодите, те са така култура, която се развива при реакция на почвата от около 5,5 до около 6-6,5. При реакция на почвата по-високи от тези стойности, с по-високо pH, започват смущения в храненето, на първо място с желязото, ако pH-то е по-високо и с други макро- и микрохранителни елементи. Ето за това... Не искаш ли слайдовете да ги прехвърлям, нали? Трябва да ми кажеш, когато искаш. Да, Светли, ако искаш, да. Можеш да ги мъкваш съобразно на това, което казвам. Тоест, ако сме избрали да отглеждаме ягоди на почва, която не е с оптималната pH, с оптималната реакция на почвата, е добре да имаме възможност да имаме поливна система и средство за торовнасяне, с което да можем да коригираме pH-то на почва, когато отглеждаме на почва или съответно на субстрата, ако е някакъв тип субстратно отглеждане. Обикновено, за да коригираме pH-то в почвата, на първо място и най-лесно и с така най-бърз и видим ефект и резултат, можем да го постигаме посредством използването на киселина, която всъщност да бъде част от хранителната програма на културата. Такъв тип киселини могат да бъдат най-често азотна, фосфорна и в много редки случаи сярна киселина, тъй като тя в България се намира под формата на олеум, т.е. високо концентрирана, 98%, много рядко се използва. Но това е един от инструментите, всъщност, посредством който можем да доведем до желана почвата, до желана реакция, която да ни осигурява правилно хранене на растенията. Така няма да се впускам в подробности. Впоследствие, ако има някакъв интерес, нали, можем да поговорим какви количества, кога, как и защо. Когато внесем киселината посредством поливката, знаете, че когато започнем да поливаме, всеки капкообразовател създава водна луковица, като при правилно изградена поливна система и правилно подбрана разстояние между капкообразователите на капкото се получава така наречената водна греда. Ние влияем върху pH-то посредством киселината на тази водна греда и създаваме за определен период от време оптимално pH, така че да започнат да протичат процесите по хранене на растенията правилно. Разбира се, ако отглеждаме в почва,
а, след някакъв период от време, който зависи от редица фактори, температура и т.н., почвата, ако мога така да се изразя, обратно си превзема и си връща пехато, но сме имали шанса значително да повлияем положително на процеса по хранене. А, по отношение на боровинките, може би те са така най-чувствителни по отношение на реакцията на почвата. Те се развиват добре и оптимално за тях е pH от порядъка на 4,5 до 5,2. Разбира се, много рядко се срещат такива почви в България, естествено, тъй като повечето почви при нас са неутрални или по-скоро алкални. Особено поради причина, че така, когато са използвани преди това за отглеждане на други култури, с конвенционално торение обикновено почвите се локализират. И когато отглеждаме почва, разбира се, подготвяме предварително траншеи, в които се насипват определени миксове, които да осигурят кисела среда за развитие на боровинките. Рецепти такива могат да се намерят много в литературата и в интернет. Използват се борови кори и т.н. Когато отглеждаме в сакси или субстратно в различни видове кофи или някакъв тип матрак, разбира се също подготвяме предварително такъв тип субстрат, който да е добър за отглеждане на боровинки и да позволява правилно протичане на процеса по хранене. Основно бих искал да кажа, че за да можем да надградим ефективно процеса на напояване и торовнасяне, и прецизно торовнасяне, би следвало първо да имаме правилно размерена хидравлична система. Така най-често в моята практика съм забелязвал така най-съществен проблем е когато се отглеждат на наклонени терени, когато се отглежда на почва или при стилажно отглеждане на матраци, така, няма възможност да се спазва правилен наклон. Когато, разбира се, терена при отглеждане на почва е наклонен и необходимо да изберем капкообразовател, който да бъде CNL, той трябва да бъде компенсаторен и NL е non-leakage, нали? Т.е. да не позволява самия капкообразовател след приключване на поливката да не позволява оттичане на водата, която остава в самата капкова тръба и в второстепенната и главната тръбна мрежа, тъй като това води до превъвлажняване на растенията и започване на проблеми в насъждението. Разбира се, ако има възможност да си позволим автоматизация, това ни дава много лесен инструмент, посредством който, и всъщност това е едно от условията, на което да отговаря една автоматизация, която ще автоматизира процеса по напояване, да изграждаме различни поливни режими, различно време за напояване, различни количества за напояване, съобразно фазата на развитие на културите. Но също така такъв тип автоматизация би ни позволила да използваме и сензори за почвена влага, тъй като това е най-добрият атестат, по който ние можем да съдим какво реално се случва в почвата, особено когато отглеждаме под мулч. Тогава трябва да бъдем особено внимателни, тъй като част от водата, която сме полили, кондензира по полиетиленовото покритие или по мулча и се връща обратно в почвата. И е добре в такава технология на отглеждане да разчитаме и на данни от почвен сензор за влага, който би могъл да бъде интегриран в автоматизацията на поливната система и всъщност поливките да се подвеждат по него. Така рискуваме, образно казано, да минимизираме грешки, които после да се отразят върху добиване. По отношение на прецизното торовнасяне, което пък ни позволява също така да контролираме, както споменах преди малко, и pH-то и реакцията не само на почвата и на субстратите,
основното нещо, което трябва да се интересуваме, ако сме решили да инвестираме в такъв тип прецизно торонасене, да имаме възможност торовия канал винаги да ни подава едно и също количество разтвор към едно и също количество вода. Това на практика ни позволява а, да поддържаме един и същи параметър на EC и на pH. Ако отидем и го премерим на капка, той винаги ще бъде един и същ. И променяйки дебита на торовия канал, който внася торов разтвор към основния воден поток, ние можем да променяме и различни стойности на подаваните торове и на подаваното pH към растенията, което също така е доста важно в различните стадии на развитие на растенията, тъй като подаваните торове разтвори и различната тяхна концентрация говори по различен начин така на растенията. Аз на база опит от предните вебинари знам, че и обратна връзка от вас, знам, че е по-добре да оставя колкото е възможно по-дълго време за въпроси от ваша страна, тъй като голяма част от вас информацията, която аз се споделям, не знаят. Но пък се случва така, че да задават някакви въпроси, на които аз бих могъл да отговоря. Така че мисля да приключа с моята информативна част от вебинара и да дам възможност да задавате въпроси, като бих казал, че нали, глупави въпроси никога няма. Понякога съществуват глупави отговори, но нали, аз ще се стремя да не давам такива. Така че, ако... Свилена, аз само да те питам, защото когато разказваше за малини и за ягоди, всъщност наминахме през слайдовете. Искаш ли да се върна на тях, да ги разгледаме, ако нещо има въпроси или... Да, в слайдовете аз така умишлено ги прескочих, тъй като там има информация по отношение на количества вода, които се подават към различните култури, техните изисквания по отношение на количествата вода, но тъй като различните технологии на отглеждане изискват различни количества вода, мисля, че нали, всеки може спрямо неговия начин на отглеждане да събере достатъчно информация. Нали, не, това е най-важното. Аз вече виждам, че в момента тръгват въпроси, така че, както казах, бих искал да оставя повече време за въпроси, отколкото нали, да си позволя да отекчавам някой с ненужна информация. Така че ако искаш Да, ще прочета въпросите и накрая може да свършим и с, нали, да приключим с няколко резултати, които сме отчели при наши клиенти, така или иначе, да ги споделим. Сега въпрос: има ли минимална площ за насажденията, за да се сложи автоматизация? На практика в някаква степен има минимална площ, която би следвало да се определя от себестойността на цената на оборудването, когато говорим за автоматизация. Тоест, ако нали, предложеното решение е скъпо, разделено съобразно на площа, нали, то ще идва като инвестиция скъпо на декар и може би дадения фермер няма да има възможност да си го позволи. Бих казал, че в Fondo Solutions обаче имаме решения за всякакъв тип площи. Имаме автоматизация, която е подходяща за ферми от порядъка на 2-3 декара до ферми, които са 100 и така нататък нагоре декари. Още един въпрос от Валентин. Имам 4 декара с малини. Принципно планирам да разширявам ежегодно площите. Мога ли сега да сложа автоматизация и после да разширявам? Разбира се, да. Възможен е такъв сценарий работен. Ние имаме точно такъв разработен сценарий, как е възможно да се стартира автоматизацията и в последствие да се доразвива. Когато е ясно, че стопанството ще се развива, това е много лесно да бъде направено. Надявам се, че нали, така той е помислил как правилно да развива своето стопанство, как и какви сортове да разположи в него, така че да му осигурят максимално
плододаване през периода на годината, за да може да получава колкото се може по-добри приходи. Но да, възможно. Да, Ако остави контакт за връзка, нали, в някакъв момент можем да ги изговорим тези неща с него. да. Така, от госпожа Петкова. Обмислям да отглеждам боровинки в саксии. Всъщност ние ще покажем резултатите на един от клиентите ни, които отглежда боровинки в саксии. Само с капково ли може да се управлява? Само капково ли може да се управлява с автоматизацията? Само капково дали може да се управлява с автоматизацията? Да, капковото може да се управлява само с автоматизация. Всъщност, ако възнамерява да отглежда боровинки в саксии, нали, там малко по-различно изглежда капковата поливна система. Тя се изпълнява с външни капкообразователи и с така наречените игли, които се забиват в саксията. Обикновено, нали, в зависимост от обема и литража на саксията, има значение по отношение на какъв да бъде дебита на капкообразователя, но за да осигури да не остават сухи зони в саксията, е най-добре да има минимум най-малко 4 игли, поставени вътре в саксията, които да разпределят равномерно водата от капкообразователя. Всъщност това е доста важно условие, нали, за да може да има първо добре изпълнена поливна система, която да бъде надградена смислено с автоматизация. Също можем нали, на госпожата също така можем да й помогнем последствия, ако остави някакви контакти, можем да й помогнем и да доразвием нейните идеи. Да. Да й помогнем да си доразвие идеите, да. Ами добре, за сега не виждам други въпроси. Ако искаш, просто може да разкажем, каза два примера с наши клиенти, които а, използват. Да, пише, че ще се свърже с нас. Да. Да, всъщност да. В презентацията тук сме дали пример с така едно доста голямо стопанство, както се вижда, от около 900 декара. Там съобразно доста добре е разпределено по отношение на видово и сортово разнообразие и натоварване на човешкия ресурс. В смисъл виждате, че най-напред започват да са, тъй като стопанството пише, че малини, ягоди, боровинки и капини. Така най-напред започват да съберат ягоди, след това малини, боровинки и капини, може би от април до ноември. Има така добро разпределение на продукцията от стопанството. Така, проблемите, които се решиха там с автоматизацията, бяха следните. Имаше много хора, които бяха ангажирани с напояването, с извършването на процеса на напояване, защото сами виждате, че нали, това е площ от 900 декара. Тези хора, които след като се автоматизира процеса на напояване, тези хора на практика се освободиха да извършват други дейности, полезни за стопанството. При инсталацията на сензорите за влага се оказа така, че в един момент нали, поливките, които са извършени до сега на око и при които нали, част от водата е излизала извън обхвата на кореновата система, нали, в този процес спря и започна да се подава точно толкова вода, колкото е ефективно да използват растенията. Това финално на края на сезона примерно доведе до 30% по-малко обем използвана вода. Респективно загубата на торове, тъй като в голяма част поливките се подават и торове, нали, загубата на торове, които са излизали с водата извън обхвата на корената система в по-долните почвени слоеве, там където растението не може да ги достигне да ги използва, нали, също се оптимизира и намаля. Благодарение на това, че де-факто се минимизираха човешките грешки, тъй като този тип автоматизация поддържа също така аларми, които да оповестяват при аварии по капковите линии. Ако знаете, че когато стане авария по една капкова линия, растенията след аварията на практика не се поливат, а около аварията се преувлажняват. Това води до редица проблеми и намаляне на добива. След като се сумираха всички тези така, нали, плюсове,
от инсталация на автоматизация се вижда, че ръста на добивите, а също така разбира се и от подобряване на прецизността в турените и напояването, не на последно място, се видя, че добивите всъщност са нараснали с около 20%. И така, в общи линии, това са основните неща, които биха могли да се споменат по отношение на конкретно тази ферма. Тук още един въпрос получихме. Коя и водоплодна култура препоръчвате за отглеждане от начинаещи земеделци? Ами, добър въпрос. Както споменах по време на презентацията, за мен е така най-пластична и най-лесна за отглеждане култура, а, според мен е малината. Тъй като нали, тя носи повече грешки, без да се сърди много на фермера, без да й се влияе чак толкова на добива и там сравнително по-лесно може да се справи първоначално. Стига да има пазар, разбира се, за плодовете от малина. Добре. И сега гледам, че тук в вебинара са и Roseberry, така собствениците на Roseberry Farm, които ние също сме включили като един от на стопанствата, което така бихме искали да покажем в вебинара, защото така те са ентусиазирани млади хора, които решават да започнат с боровинки в сакси. Така, ако искаш, може да разкажеш и за тях. Ами, всъщност, нали, това, което ти каза, това, нали, доколкото аз знам, нали, това са хора, които нямат опит в земеделието. Адмирации, нали, за тяхната енергия и въобще за смелостта да се заемат с това начинание. Според мен справящи са прекрасно към момента. Всъщност това реферира и към предходния въпрос, нали, с коя култура би могъл да започне човек, ако нали, желая да се занимава с отглеждане на водоплодни. Те конкретно са избрали боровинки, което лично за мен е и то нали, отглеждане в субстратно в кофе, което е за мен най-трудно най-трудната за освояване култура и се справят много добре. Смея само да се надявам, че с автоматизацията сме им помогнали това да се случи, но мисля, че те биха се справили нали, с всичко на практика, защото са овладели боровинката и се развиват успешно. Радвам се от тях. Аз може ли да се включа тук? Да. Здравей, Нено. Всъщност Нено аз... е от Roseberry Farm. Да, реално аз съм един от собствениците на фермата. И да, нямам никакъв опит, т.е. реално в съвсем друга среда се занимаваме, в смисъл жена ми е IT менеджер, аз съм девелопър, така да се каже, така че нямаме никакво образование в сферата на земеделието. И да, това са половинките от снимки миналата година есента. Да, може би октомври, ноември, някъде там. Така изглеждат след първата година с Ондо. Мога да кажа, че супер много ни оптимизира времето, понеже не сме на 100% до фермата, живеем си в София, така че поливам директно от София. Само да кажа. Друго, ще правим отворени врати, така че някой, който има интерес да гледа някакви такива неща, като боровинки, в случая боровинки гледаме и рози, така че ще оповестиме и ще може да дойде да видите на място. За капковото мога да кажа, че значи, ние го направихме не с игли, както го спомена. Да, нашите понеже мъркуче не мина отгоре върху саксиите, те са с дръжки и имаме по 2 капкообразователя, като всеки капкообразовател пуска по 4 литра, значи по 8 литра на саксия. Това си е мой дизайн, моя си приумица, аз си направих така. Така че... Много успешно, както се вижда, да. Да, супер успешно се получи и сега боровинките са, може би, още една втора по-голема от това, което се вижда на снимките в момента. Чудесно. И да, продължаваме, така че
Да, аз ти благодаря, че си отворен да споделяш опит и покани, нали, хората в този вебинар, който желая да мини, да споделиш нещо с него. Рядко се срещат такива хора, които са склонни да споделят. Да, благодаря. Няма Свилен, защо. да, благодаря ти, аз Нено. Искам така да уточним, тъй като когато говорих с една от дамите, които се бяха регистрирали за вебинара, тя специално ме пита дали ще споделяме конкретни рецепти за торене в този вебинар. Така ние с теб говорихме, че това всъщност нали, няма как се случи онлайн, тъй като зависи от много така, зависи от информация, която трябва да се предостави Абсолютно. съответния земеделец. Сега, може би горе-долу да кажеш как се случва процеса, защото по проекта AgroDG Rice ние предоставяме и агрономически консултации, т.е. земеделски производители, малки и средни предприятия могат да получат абсолютно безплатна консултация с Свилен по отношение на прецизно напояване, торене. Въпросът е, примерно, в случая въпросната дама, каква информация трябва да предостави, за да... Ами нищо сложно, да, разбрах. Нищо сложно, в зависимост от това на какво ще се отглежда дадената култура, в смисъл дали ще бъде на почва или субстратно, необходим анализ на водата, химичен анализ на водата, както и химичен анализ на почвата. На база на тези анализи можем да построим рецепта, така наречената рецепта за торене съобразно, нали, развитието на растенията по време на сезона. Но тези два анализа е добре да ги има и да бъдат налични, ако, нали, искаме да не объркаме нещо. Защото в много случаи, нали, така има хранителни вещества или нехранителни вещества, които са проблемни, се намират или в поливната вода, или в почвата. Така че на база тези два анализа можем да построим рецепта за торение и да помогнем в случая. Да, като на последния слайд ще видите нашия имейл, може просто да изпратите информация за връзка за това каква услуга искате да ползвате по този проект, просто за да се свържем с вас вече за следващи стъпки. И сега тук има един въпрос, но то е по-скоро към Нено. Кога ще бъдат отворените дни в стопанството в Осетеново? Има ли Нено някаква идея вече? Ами не, защото ще го направим общо взето, когато имаме готови боровинки вече. Тоест, да, защото миналата година го правихме точно така, имахме вече озрели боровинки и така направихме отворени врати, хора да дойдат да видят, да опитат, нали, различни сортове боровинки, да видят, нали, каква е разликата. Нали, защото хората отиват, купуват си боровинки, нали, нямат на представа това, че има 50 вида боровинки, примерно, като сортове, образно казано. Могат да дойдат и да видят на място, нали, да опитат. И вече тогава, като дойде, понеже тази година е странна година като цяло, понеже в момента тече розобер, обикновено почваше края на май, а вече Да. приключваме, така че е малко неясно кога ще бъде, но очакваме края на юни да започнат да зреят, че значи след това следете ни страницата и обикновено там обявяваме, така че навсякъде в социалните мрежи присъстваме и следете, ще има информация, така да се каже. Да, ами супер, ние ще споделим за всички, които се интересуват, да споделите така и вашия опит, тъй като наистина получаваме доста запитвания от стопанства, които са така сходни като параметри и искат да отглеждат боровинки. Очевидно, че това е така култура, която може би младите хора им се вижда атрактивна, не знам, младите земеделци. Така че предполагам, че ще има интерес, затова с удоволствие ще споделим за вашия отворен ден. Сега, тъй като нямаме някакви допълнителни въпроси, мога да кажа просто имейла, на който може да ни пишете. Ако искате, имате примерно някакъв специфичен въпрос или желаете да се възползвате от агрономически консултации по проекта AgroDG Rice, както казах, абсолютно безвъзмездно.
се ползват тези консултации. Разбира се, необходимо е да се попълни. Там има някакви формуляри, които са задължителни по проекта, така че просто ние ще ви изпратим какви са следващите стъпки. Единственото условие е да не сте физическо лице, а да сте малко средно предприятие или земеделски производител. Но така, това е доста добра възможност. Този проект, всъщност AgroDigiRise, продължава още така по-малко от година и половина, така че в този период може да се възползвате в консултации, също така изготвяне на проект за финансиране, финансови консултации. Така че, ако ви интересува някои от тези услуги, просто напишете ни на този имейл адрес и ще свържем с вас с възможностите, които може да използвате по проекта. И така, ако няма нещо друго, ако имате други въпроси, както казах, изпратете ни по имейл. Ако не, очакваме ви на следващите ни вебинари. Благодарим пак за включването на Roseberry. За споделянето на опита. Няма защо. Да. Благодарим на всички за участието в това събитие. Надявам се информацията да беше полезна. Малко в началото препуснахме с слайдовете, но аз ще изпратя заедно с записа на вебинар, ще ви изпратим и презентацията, така че да може да разгледате в началните слайдове, където реално не илюстрираха това, което Свилен говореше, да може да разгледате информацията все пак, която е представена там също така. И така, благодарим ви и лека вечер ви пожелаваме. Очаквайте утре допълнителните материали и записа. Благодаря ти, Свилене. Чао!